Барка цифер блата. Тора би колка ли? Дай малко спринт. Какво правиш? О, тук ли намаляваш? Но, ти ако паднеш на първи в стената. Ще удари като тесто. Ето, викаме хоризонта. Втори коридор в гръб, биатлон. Ски ходене? Да, с пионерките, с писалките. Качалник малко. Аз се снимам как дигам за крака. Не можем на всеки автомат, но това е лошо, ние в тъдния брат.